Цикатридина Мас е до мен всеки ден. Тя подхранва загрубелите зони, успокоява обривите, умекотява сухите и напукани участъци. Цикатридина Мас облегчава възпаленията и зачервяванията. Бързо попиващата и формула с хиалуронова киселина прави кожата ми да изглежда здрава и красива. Любов и грижа за моята кожа. Цикатридина Мас от Натур Фарма.